Ама снимки. Я виж колко зум имам аз, завиждай бе. Завиждай бе, гледай колко голям зума. Ти тук са следи 10, брат, тя се дунка от 6. 7. Мисля, че Андрей, аз спомням, че те зумнах повече веднъж. Ако направиш... Не. На телефона не стана. Сега тая, ще трябва да фащаме... Да. Нищо, знаеш какво кажеш? Знаеш какво казвай си Икарус? Това бъде правилно. Абе, 7 зум. Глупости, ще и се не съм друг път. Скъпания ти размери. Хора, да знаете, Андрей пипа малки деца. Това трябва малко дете. Не ме носи е голям бе. То ти, които той ги пипа, той като ги пипа, те са по-големи от него. Тя е мината. What the fuck? Трябва да се потягам. Че нямаш янова. Здравейте, аз съм София Рейл, ние сме с София Трансонадър Транспорт и се возиме на Вило. София Трансонадър Транспорт върши камерата. Как ти показва Зио тук през 2019, как ти взеш на Инвентарния номер на това. 1028, според транспорта. И в момента ние на Више действаш. булевард Васил Левски. Да? И някакво кажем, София Трансонадър Транспорт иска да каже нещо. Не консирам. Да. И също така, Не е Улица на тролейбус номер 85 от улица Генерал Гурко до Бувай Спартак. и също така, не е ЗИЛ 9, а е ЗИЛ 682